А сега някаква суматоха по трибуните. Двете агитки разменят реплики и не само. Дано не се стигне до някакви ексцесии наистина и празника да не се помрачи. Ето това вече е неприятно. Сега е сигнал на ракета. Да видим обаче какво се случва в наказателното поле. Това не трябва да се случва по трибуните. Да се надяваме, че полицията ще овладее ситуацията, защото до този момент се получава истински празник на стадион Христо Ботев. Споменахме за враждата между феновете на Ботев и Левски, но трябва да се помисли за това подобни неща да не се случват по българските стадиони. Насочваме вниманието си отново към терена. Удар с глава и 1-0 за Ботев. Бобан Гранчаров. Опит номер 2. 28 минута. Този път успешен. Македонецът носи предина на домакините. Не си взеха пулка футболистите на Левски от случилото се само преди няколко минути, когато отново Бобан Гранчаров беше оставен непокрит. При втория си опит македонският централен защитник не греши и така Ботев повежда на Левски с 1-0. Матчът ще се отвори от тук нататък, бъдете сигурни. Бобан Гранчаров в прегръдките на своите съотборници. Радва се македонеца. Много груба грешка в защитата на Левски. Ще видим повторението. Пламен Илиев вдига безпомощен ръце. А феновете на Ботев ликуват. Техните любимци вече водят в резултата. Статично положение. Центрирането от тъговия удар. Ето как съвсем сам беше оставен Бобан Гранчаров. Насочи топката в десния ъгъл на Пламен Илиев. А наистина напрежението по трибуните ескалира. Много грозни сцени, докато наблюдаваме повторението на гола. Дело на Бобан Гранчаров. Играта временно ще бъде прекъсната, защото полицайите не могат да озаптят феновете на Левски и тези на Ботев. Така че ако имало някакъв вариант за офанзивна смяна, имам предвид пускането на терена на Илян Йорданов или пък Жоел Силва, сега Илян Илиев ще трябва да подходи по друг начин, но предстои да разберем какво ще се случи. Мариан Огнянов с добро подаване. Атаката на Ботев изглежда опасна. Пас към непокрития Иван Цветков, който шутира от двора и прави резултата 2-0. Много красив момент. Ботев до голяма степен предрешава изхода на матча. Хубаво подаване към Иван Цветков, който намери топката от движение и буквално разстреля Пламен Илиев. Така Ботев Левски 2-0. Не случайно режисьора на предаването ни показа Тодор Батков. Иван Цветков беше изгонен от Левски, от ръководството на сините и сега сладко отмъщение за опитният нападател, който реализира фамозен, изключителен удар от движение. Отново Тодор Неделев не беше убедителен с оглед на това, че си нагласеше топката на левия крак. В случая обаче неговото решение се оказа правилно. Пасът към Цветков го остави в отлична позиция. Още веднъж ето го подаването. Много добре видя включването на Цветков, който не му мисли много и разстреля наистина Пламен Илиев. От тук нататък какво ли ще реши Илян Илиев? Защото с човек по-малко с 2 гола пасив става наистина почти невъзможно за Левски. С външен фаул намери топката Иван Цветков. Аплодисменти трябва да даде Станимир Стоилов и на Тодор Неделев, защото той събра 3 футболисти на Левски около себе си. По този начин освободи периметър за Иван Цветков. Съвсем сам, абсолютно непокрит. Имаше достатъчно време да помисли какво да прави и взе най-правилното решение. Безапелационен удар в мрежата на Пламен Илиев.